Аз съм Батман и днес ще ви защитя от злият Спайдърмен. О, не, чакай, нека ще се върне с внимание. От злият Спайдърмен ще бъде детска планета. Днес сме дошли през злият Спайдърмен и аз днес ще му покажа как се прави. Аз днес ще изпробвам моята готова машина, за да завладея света и той да бъде под Мой контрол и владение. Но Никой няма да може да ме спре. Фак! О, не, пребих си крака! Злият Спайдърмен те победи! Ти ще умреш! Дан, дан, дан. О, не, ти ме хвана! Насочена цел. Ето точно там. Железният човек ще те спаси. Дан. Идвам тук, за да те спася. Я по-бързо, маник. Ти кой ще наричаш маник? Идвам да те спася. Хванах гадната ножица и спасих Батманията. До трябва и да го освободя. Спарта! Аз съм освободен Аз съм освободен и сега ще спра да извърши своя зъл план. Това не може да се случи. О, защо ме фаснал? И аз съм падналият на Опа, пръци! Ето кой днес е паднал на земята. Деца, моля ви, направете това вкъщи, защото той ще дойде. Кой той? Той ще дойде. А сега отивам при Бат Геги и Баба Ганка, за да си поговорим за днешният премиер Бойка Борисова. Да, доскоро. И докато свършва моят красив филм, гледайте моите красиви мускули. О, да. Вода. Да. Вода. Where it go? Какво ме гледаш сега? Гледам те, защото си красива. Спри да ме гледаш, срам ме. От какво? От камерата? Да, разбира се, ти как мислиш? Ами, че те срам от камерата. Всякакво бе. Абе, ти с мен ли? И актьорите. Батман, наркомана. Злия Барамен. Извинете, Спайдърмен. Железният човек. И котката. Това беше всичко. Нас репродукции